Здравейте, аз съм Николета Лозанова, момичето, което се превърна в кошмар за светските водещи и сприхавите певици. Ей, днес съм подготвила по нещо и за едните, и за другите. Вие само гледайте. Тази вечер в Поверително от НЛ ще видите срещата на Николета Лозанова с лошото момче на футбола Вини Джонс, визитата на Мила Йовович в България, рождения ден на Жени Калканджиева, много поп-фолк звезди в действие и техните модни гафове на голямата сцена и новината за края на едно приятелство между Емилия и Мария. Главните герои на сватбата на Георги и Майя Илиеви, хора, за които само сте чували, но най-после дойде момента да видите с очите си. Мислехме да обърнем внимание и на статуса на Рут Колева, който обиди всички нас българи, но тя е толкова вчера, че даже не си заслужава. Време е за клюките, новините и коментарите от страниците на печатните таблоиди, последвани от заглавията, които ние ще създадем точно сега. Започваме с новината за закононарушението на Слави Трифонов, който въпреки изричните забрани не се посвени и запали пурата си направо на масата по време на празненство в столично заведение. Фолк-дивата Андрея пък наруши други, неписани закони за естетика и добър вкус, като се появи на официална церемония с рокля, която едва прикриваше прелестите. Миската Антония Петрова пък премина границата с поредната скандална придобивка. Ново кожено пълто, но този път от котки. А в шоуто, за което няма граници, картицата разтърси. Сексът стана факт още в първата нощ от престоя на участниците. Приключваме с новината за новото гадже на Рут Колева, за да преминем към новините, които ние първи диктуваме. След като ние в Поверително от НЛ първи ви показахме снимки на новото гадже на красавицата Маги Желязкова, тя реши да пусне в социалната мрежа техен общ кадър. Жоро Сидоров, който е висш полицай от Стара Загора, определено прави моделката много щастлива, защото усмивката не слиза от лицето й. Друго доказателство са подновените готварски умения на Маги. Явно красавицата стриктно спазва поговорката – любовта на мъжа минава през стомаха. А ние им пожелаваме много прекрасни мигове. По традиция и този път ще ви покажем ексклузивни кадри на новото гадже на Анелия – Калоян Арсенов. Собственикът на фармацевтична компания не се слави с много морално поведение и откакто стана известен за широката публика за части излизанията си и с нощните барове. Той е син на бивша министърка при управлението на Сакскобургготски и един от големите бухеми на София. Жените и нетрадиционните забавления с тях, както и големите компании, в които задръжките падат, са негова запазена марка. А какво е общото между него и Никол Станкулова и едно нейно бивше гадже, много скоро ще научите. А до тогава ще ви дадем повод за размисъл с една снимка на Цеци Красимирова и доста симпатично младо момче в известна дискотека в Барселона. След нашето проучване се оказа, че моделката е организирала рождения ден на приятеля си. Дали пък това не е новото гадже на фаталната Цецка? А ето и голямата новина, която единствено и само Поверително от НЛ има привилегията да ви съобщи. Тайната сватба на Митко и Никол. Двамата избраха най-горещия български таблоид, за да съобщят щастливата новина. Двойката и в момента е на екзотично околосветско пътешествие, за да се връче във вечна вярност на брега на самия океан. Красивата половинка на Митко е с дизайнерски туалет на Борче Ристовски, който впечатлява със своята изящност. Митко е с елегантен костюм и видимо сияе от щастие. Церемонията е била в специална стилистика, която ще остане в тайна. А ние пожелаваме на Митко и Никол дълъг и щастлив семеен живот и поне още един наследник. Плод на тяхната истинска любов. По традиция всяка година зала 1 на НДК се превръща в арена за годишните музикални награди на поп-фолк звездите на България. Събитие, което се очаква с огромен интерес от всички техни почитатели и от моите папераци, които проследиха всички техни волни и неволни грешки. Приготовленията и репетициите за гала церемонията по връчването на годишните музикални награди на поп-фолк гилдията започват от рано сутрин. Разбира се, най-нетърпеливи са дебютантите в жанра. Но понякога и колегите им от А-отбора не правят изключение. Точно като Мария, която освен с нова песен, може да се похвали с чисто нов автомобил за скромната сума от 220 000 лева с екстрите. Към екстрите вървят и двама души охрана и стилист. Мария очевидно не се страхува от гнева на защитниците на животните и смело дефилира с кожено пълто за колосална сума. Но за Мария след малко, когато ще станете свидетели на поредния скандал в жанра. Далеч от скандалите са Люси Иларионов и приятелката му Ани Хуанг, които обаче не спират да ни изненадват с избора си на туалети, а понякога и на сценични хрумки, като живите камили в зала 1 на НДК.
Фолк-любимецът Константин паркира спортния си автомобил на метри от входа, а по гримасите му може да заключим, че предната нощ е бил на участие. Гримьорът Кирил Чалъков обаче вече е на линия, така че всички безсънни нощи на всички певци и певици ще бъдат заличени. Ние обаче ще заличим амбициите на Соня Немска да се превърне в център на нашето папарашко разследване, защото след като паркира своя автомобил на паркинга, Соня даде всичко мило и драго, за да попадне в колкото може повече обективи. И само да припомним, че в Холивуд колкото една звезда е по-голяма, толкова по-бързо спринтира от колата към входа. Е, Соня, тук не е Холивуд. Не е и парламента, макар папараците ни да уловиха и политика Румен Петков, който премина в непосредствена близост до епицентъра на събитието. Събитие, което по-късно ще се увенчае с реален коментар, част от който ще бъде и фолк-певицата Кали, която, както е видимо, дори и извън залата не се разделя със сценария си. Кали може да се похвали и с нов градски автомобил, който е малък и удобен и спестява нерви и разправии в трафика. Разбира се, за да репетират се появиха и певици с лични шофьори, на които не им се налага да мислят за карането, а за позирането. Но и за него се иска репетиране. Е, в това отношение ще поздравим Андрея. Справи се с задачата, но дали ще се справи и на сцената? Следващата звезда, която локализираме, е Малина. Тя обаче е прекалено дигизирана. Шапка, слънчеви очила и антураж от хора, които да й помагат. Ето така се влиза на репетиция за концерт. Дискретно, а не с гордо вдигната глава. Тук е моментът да посрещнем Емилия. На звездата асистира само личен шофьор, тя е във видимо добро настроение, все още с мокра коса, която те първа ще бъде стилизирана, с открояващ се тоалет. И сега следва една новина. Емилия и Мария са смъртно скарани. Това е шокираща и изненадваща вест дори за самите нас, но кадрите са красноречиви. Двете певици се подминават без дори да се удостоят с поглед. Никакъв жест. Охраните на Мария я ескортират до вратата на колата, но надали дори и самите те подозират за скандалната сцена, на която са станали свидетели. Близки приятелки в миналото, днес двете звезди са жестоко скарани. На фона на тези кадри новата лъскава и поръчкова лимузина на Джена бледнее, но поне си заслужава да бъде отбелязана. За тоалета на Джена ще спестим коментари. Видимо е, те не са нужни. Продължаваме напред с Цветелина Янева, която е следващата звезда, уловена от папараците на поверително от НЛ. Цветелина се забави изключително малко в залата и след като бе готова с репетицията за своето изпълнение, напусна отново района на НДК. Веднага след нея си тръгна и Джена, но пристигна примата Глория. Тя отново шофираше сама своя автомобил и демонстрираше повече от добро настроение. Певицата отдели внимание на феновете, възпитано се поздрави с служителите на музикалната компания и още няколко пъти се наложи да маневрира около паркинга, защото по-късно се върна за самия концерт с голям антураж от приятели, които й помагаха да занесе всичките си дрехи до гримьорната. Тук е момента и за поредната новина. Дъщерята на Глория, Симона, си има приятел. Дъщерята на звездата прилича до сущ на своята майка, а младият мъж до нея е повече от симпатичен. Време е за тежката артилерия на поп-фолка – Галена. Певицата пристигна с личния си автомобил. След кратко суетене в него, Галена се отправи към залата с обувки на висок ток, чанта на дизайнерката Коко Шанел и тъмни слънчеви очила. Какво да кажем, визия на истинска звезда. Феновете и репортерите, разбира се, веднага я атакуваха, но колегата и Борис дали джентълменския придружи до самия вход на НДК. Не след дълго локализираме и Анелия. Бъдещият музикален идол е заложила на изцяло черен тоалет. Погледът ти е скрит от неизменните слънчеви очила, а като съдим по красивата й прическа, надали предполага какво й е подготвила съдбата за края на вечерта. Анелия и Коцето не сдържат емоциите и спонтанността си при тяхната среща, а ние съжаляваме, че двойката не изчака буквално секунди, за да стане тройка с идването на преслава. Бъдещата носителка на призът «Песен на годината» безспорно бе атракцията за всички ловци на автографи и репортери. Всяка поява на преслава е съпътствана от много снимки и прочие задължителни за всяка церемония ритуали. За разлика от своите колежки, преслава не показа нов автомобил, но за сметка на това пък показа талант, за който ще стане дума във втората част от папарашкото ни разследване. Кулминацията на наградите – самият концерт. След рекламите в поверително ще видите модните гафове на поп-фолк звездите, визитата на Мила Йовович в София, срещата на Николета Лозанова с лошото момче на футбола Вини Джонс и главните герои на сватбата на Георги и Майя Илиеви, хора, за които само сте чували, но най-после дойде момента да видите с очите си.
Ето ни отново след рекламите. Сега ще дам думата на моята клюкарка Лили, която обича да преразказва своите вечерни разходки и столичните заведения и да коментира светските прояви на родните знаменитости. Време да ви отведа на партито по случай рождения ден на водещата на най-шумното женско ток-шоу в ефира на TV7. Жените говорят Жени Калканджиева. То се състоя в култов столичен клуб, а гостите бяха един от други по-атрактивни. Зачурих се защо имаше толкова много манекенки, а то модната агенция на водещата има рожден ден – 19 години. Катито Евро беше една от първите гостинки, а доброто и настроение веднага зарази всички. Евгений Минчев заслепи всички ни с пъстрата си брошка с скъпоценни камъни. Моята приятелка Йоана Захарева Йоко се беше нагласила с лятна риза с розови акценти. Веднага забелязах и какъв бронзов тен е направила. Дали пък не е била на екзотична почивка без да ми е казала? Какво би било партито на Жени без Емил Кошулков? Домакинята много се зарадва като го видя. Явно се очертаваше бурна нощ, особено като видях Тодор Славков. Иван Нестеров Амайбата, гримяр от Кирил Чилъков, кофияр от Боби Сапунджия, Фурсула, Антония Петрова и мъжът и Романица бяха последните гости от партито. Много бързо се заформиха групички на рождения ден, като свободните мъже имаха възможността да общуват с най-красивите жени в България. Жени беше в компанията на своя съпруг Тачо и определено изглеждаше много щастлива от възобновяването на брака си. До скоро! Както неведнъж съм казвала, нито една звезда не може да се скрие от дългият обектив на моите папараци. Те са търпеливи, упорити и са навсякъде. Намираме се пред VIP-а на летище София, където всеки момент ще пристигне холивудската знаменитост Мила Йовович. Украинката е една от най-красивите и търсени актриси в американското кино, а поводът, който за втори път води Йовович в страната ни, е филма Survivor. Пред VIP терминала вече се оформила тълпа от журналисти, които търпеливо чакат пристигането на звездата. Часът на кацане приближава и колегите без прикритие започват деликатно да се боричкат помежду си, за да заемат най-доброто място за снимане. Не след дълго пред входа се настанява луксозен сив автомобил, който трябва да превозва Мила и става повод за голям разправия. И тъй като до пристигането на Мила има още доста време, решаваме да го използваме, за да разберем какъв е случая с колата. Малко след като шофьорът паркира сивата лимузина, пред нея застава господин на средна възраст. Той се представя като Тодор Милушев и обяснява, че луксозната кола е негова. Милушев видял изчезналия преди 2 години автомобил, проследил го и се озовал на летището с намерение да си върне собствеността. Въпреки обещанията на шофьора на Мила, че Тодор греши, се налага организаторът да представи документ за покупко-продажба. Възгласите на Милушев, разбира се, привличат вниманието на журналистите и те заснемат цялата разправия между двамата претенденти за собственост. Дебатът скоро е прекратен от новината, че самолетът на Мила вече е кацнал. През вратите на VIP-а преминават първо куфарите на звездата. Те са 4 на брой. След тях пред обективите се появява и Лес Уелдън, част от продуцентския екип на екшена Survivor, и затова е на линия, за да приветства една от звездите във филма. А ето я и нея. Да, това е Мила Йовович. Така изглежда холивудска звезда от плът и кръв, макар и нашите очаквания да са по-различни. Нищо лъскаво, крещящо или провокативно не подсказва, че тази дама е едно от най-разпознаваемите лица в света. Мила е облечена в семпла синя жилетка, въпреки че е доста модерна, въпросната дреха кара Йовович да изглежда обикновена. Допълнението на тоалета и са сини джинси и диоптрични очила с черна рамка. Точно както и при предното си посещение, Мила пристига в компанията на своя съпруг, режисьора Пол Андерсън, и тяхната 6-годишна дъщеря Евър Габо. Още с появяването си Мила махва с ръка на камерите и бърза да преведе малката Евър през тълпата. Истинско умиление у нас предизвиква фактът, че Евър през цялото време стиска двете ръце на мама и на тати, докато самият той, Пол, не спира да се усмихва. След като се настаняват в колата, злощастният сив автомобил потегля към изхода на летището в посока центъра на София, а ние, разбира се, се превръщаме в тяхна сянка. Нещо повече, още с спирането им пред хотела, ние вече сме на линия, за да уловим момента, в който звездното семейство слиза от колата. Въпреки холивудския си статус, Йовович не пренебрегва намиращите се пред хода фенове и търпеливо и вежливо се усмихва за снимка. И така няколко пъти. Сега, когато я виждаме отблизо, не може да не забележим, че единственият грим по лицето на актрисата е деликатно червило в нюансите на червеното. Като истински кавалер, Пол изчаква съпругата му да приключи и да я последва. Двамата навлизат във вътрешността на хотела, а ние доволни напускаме локацията.